19. Гледах играта. Готов си за голямата лига? Браво! Благодаря. Вкъщи ли се прибираш? Искаш ли да те закарам? Не, близо съм. Няма нужда. Спокойно. Ние сме приятели. Качи се. Ще те закараме вкъщи. Ще ме закарате вкъщи. Имаш ми доверие. Имам ти доверие. Ей, 19. Гледах играта. Готов си за голямата лига? Браво! Благодаря. Вкъщи ли се прибираш? Искаш ли да те закарам? Не, близо съм. Няма нужда. Спокойно. Ние сме приятели. Качи се. Ще те закараме вкъщи. Ще ме закарате вкъщи. Имаш ми доверие. Имам ти доверие. Ей, 19. Гледах играта. Готов си за голямата лига? Браво! Благодаря. Вкъщи ли се прибираш? Искаш ли да те закарам? Не, близо съм. Няма нужда. Спокойно. Ние сме приятели. Качи се. Ще те закараме вкъщи. Ще ме закарате вкъщи. Имаш ми доверие. Имам ти доверие. Ей, 19. Гледах играта. Готов си за голямата лига? Браво! Благодаря. Вкъщи ли се прибираш? Искаш ли да те закарам? Не, близо съм. Няма нужда. Спокойно. Ние сме приятели. Качи се. Ще те закараме вкъщи. Ще ме закарате вкъщи. Имаш ми доверие. Имам ти доверие. Ей, 19. Гледах играта. Готов си за голямата лига? Браво! Благодаря. Вкъщи ли се прибираш? Искаш ли да те закарам? Не, близо съм. Няма нужда. Спокойно. Ние сме приятели. Качи се. Ще те закараме вкъщи. Ще ме закарате вкъщи. Имаш ми доверие. Имам ти доверие.
19. Гледах играта. Готов си за голямата лига? Браво! Благодаря. Вкъщи ли се прибираш? Искаш ли да те закарам? Не, близо съм. Няма нужда. Спокойно. Ние сме приятели. Качи се. Ще те закараме вкъщи. Ще ме закарате вкъщи. Имаш ми доверие. Имам ти доверие. Ей, 19. Гледах играта. Готов си за голямата лига? Браво! Благодаря. Вкъщи ли се прибираш? Искаш ли да те закарам? Не, близо съм. Няма нужда. Спокойно. Ние сме приятели. Качи се. Ще те закараме вкъщи. Ще ме закарате вкъщи. Имаш ми доверие. Имам ти доверие. Ей, 19. Гледах играта. Готов си за голямата лига? Браво! Благодаря. Вкъщи ли се прибираш? Искаш ли да те закарам? Не, близо съм. Няма нужда. Спокойно. Ние сме приятели. Качи се. Ще те закараме вкъщи. Ще ме закарате вкъщи. Имаш ми доверие. Имам ти доверие.